conditioning. Скъпи жители на село Ненгишево, добре дошли на нашето новогодишно тържество, което се състои благодарение на нашия селски кмет господин Реджеп Реджебов и на общинския кмет инженер Мердин Байрам. Започваме едно ново начало. През настъпващата 2023 година вярвам, че бъдещето пред всички нас е светло и позитивно, въпреки че живеем в несигурни времена, защото и тази година предизвикателствата пред нашето село не бяха никак малко. Зная, че селото ни е изправен пред множество трудности, но с помощта на нашия кмет, господин Реджеп Реджебов, ние ще преодолеем всичко. 31 декември тръпваме в очакване да изпратим старата и да посрещнем новата година. И това е един от най-красивите празници на времето. Винаги разкошно. Пожелавам прекрасно изкарване на празниците и на здраве! Към средата на вечерта ще дам думата на нашия кмет и той да ви чести празниците. Благодаря! Да си вече ти си героиня, си ми помните, моля, моля, моля,
Павел Мингишево. Много се радвам, горд съм, че залата е пълна. Май, трябва да правим нова зала. А, един че. Аре. Добър вечер, младежи. Как сте? Браво, радвам се. Как сте, деца? Вие? Ще има ли надигравани сега? Кой ще вземе шоколада? Аз. Така, браво на вас. Ама това не игра. Ще играем. Ще играем след малко, вечерта е пред нас. Скъпи жители, но за мен е голяма гордост да сме пак заедно, да бъдем винаги така обединени, единни, истински и да се обичаме. Най-важното да сме живи и здрави, другото всичко е лъжа. Да кажа добре дошъл на господин диджей Бепчо. Тази вечер той се грижи за нашето настроение. Това е номер едно. Скъпи жители, имаме много тежки времена, обаче не искам да отварям, да се връщаме в тая гледна точка, да гледаме времето, какво е било. Трябва да се бориме, трябва да гледаме бъдещето, да бъдем борбени, защото живота е много тежък, тежки времена, но няма начин, живота е такъв, че трябва да се борим. Тази вечер, знаете, както винаги, както всяка година се състои с съдействието на нашия общински кмет, господин инженер Мердин Байрам. Вече го каня пета година, се ще дойда кмете, последния момент съм на някъде. Ще видим, че го хвана аз, нека скъчам, обаче. Той също пожела на всички жители на село Мингишево. Кмет те казва, предай моите чувства към всички жители, че ги обичам. Винаги съм с тях и съм бил с тях и винаги ще бъда с тях. Пожелавам на всички много здраве и много успех през 2023 година. Да бъдем живи и здрави, да се обичат и винаги неговите врати са отворени за вас, да го знаете. Голяма част от сумата, той начин е, искам да бъда откровен всеки, да знае какви разходи имаме, не искам някой да си мисли, че някакви пари с нещо се заделят и изчезват. Господин инженер Мердин Байрам, неговата сума е 1200 лева. Сумата, хонорара на Бепчо, да го казвам, няма го казвам. Хората ми знаят, аз съм казал на някой, те знаят колко. Аз знам! Точно така знам. И 500 лева съм дал лично от моя джоб и аз, да го знаете. Браво! Също така, забравя си мисълта. Хонорара така. Сега искам да дам за едни три дечица от сърце и душа. Понеже не успях да ѝ подаря по един подарък, специално за тях. Онази вечер, малко ще ви разчувствам, онази сутрин по-точно гледах сърдеч, пуснахме в барчето, имаше и други хора. Пуснахме в YouTube преди 5 години, когато пак беше Бепчо тук. Той сега ни прави... Аз имам един диск от 2018, не те беше? Да. От 2018 имам диск, който съм го публикувал в YouTube. Има го там на части, на 5 части мисля, че бяха. И гледахме хора, които ги няма между нас. Аллах Рахмет, Дженет Дайсландъра, както казваме ние мюсюлманите, лека и пръс. И се разчувстваме много гадно. Видях, Енгин седеше точно и тука до Орханагата на мястото, Раметлията, който вече не е между нас. Моя комшия Мехмед Али, Мехмедагата, който почина в Америка, там при Османагата седеше. И много така се разчувствах и искам
да даря от сърце и душа за три сирачите има тука, да я дам по 50 лева, да ги зарадвам за нова година. Браво! Нека да дойдат тук, единия тук е Томайчо, Томайчо, баща му, ранедлията, беше много силно мой приятел. И за двете сирачница, ето ги и тях тук, и на тях 50 лева. Заповядайте, мои момчета. Винаги ще ви помагаме, което можем. Та, искам да се обичаме, да няма завист, да няма злоба, да няма къвги. Разбирате, няма смисъл тези неща. Живота е много кратък и няма смисъл той да оплюва другия, трети, четвърти. Помагайте си, е това е истината. Обичайте се, бъдете истински, бъдете себе си. Искам да ви пожелая успешна 2023-та. На всички много, много здраве. Има ли здраве, всичко друго се постига. Това да го знаете. Тази вечер ви пожелавам, сме се събрали тук да си изкараме една хубава вечер, един хубав купон. Ще има надигравания. Сега ще почнем първо от най-малките, защото големите още не са загрели, нека да загреят. От най-малките, след като минаваме към младежите. Младеж има награда за вас, да знаете. Има за жени, има за мъже, има за смесени двойки. Наградите са бутилки, джонита, шампанското, вина, шоколадни бомбони. Да знаете, вечерта е ваша. Радвайте се, наслаждавайте се на живота. Това мога да ви пожелая. И нека да бъдем много, много здрави 2023. Това е моята мечта. Здраве да има. Другото всичко е точно. Пожелавам ви лека вечер. Обичаме много, винаги съм с вас. Приятно изкарване. Дай Боже всеки му такъв хубав кмет. Да дава, да подарява и да прави такива големи тържества за нас. Благодаря ви, кмете. Oh,
We'll be right back.
добрия. Вие всички сте добри. Искате ли още да играете? Хайде още две песни. Кючек някакъв. Какво искате да играете? Sam, from the CD Action Fun Dance by The Learning Station. Welcome to the silly, silly Ransom song. Oh, Ransom song, oh, Ransom song. Gooey, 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 Ransom song. Oh, Ransom song, oh, Ransom song. Gooey, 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 Ransom song. Oh, bravo! Всички ме надъщава, как и ми ще става и за наградата, ти кашка! Няма страшно и за вас ще има, и вас ще ви види! Браво! Сега, искам да видя за Тунай колко ръкопляскания ще има. Ставате ли? Пляскате ли? Браво! А сега за Арбечо. Всички са номер едно, така че няма първи. Няма първи, няма втори. Всеки ще има по една номера. Не може да определим по-просто кой е по-по-на. Всеки на по-място. Сега да се приготвят надеждите. От тях ще изберат. Защото гледам много са срамежливи. Наградата е една голяма торта. Първо място. Второ място губиш. Шампанско. И трето място беше една кола, мисля че. Голяма торта. Мишенчо, не ме гледай. Давай, ти си. Най-големите играчи искам да видя тази вечер. Сега, диджей, искам да избереш точно 4 парчета. Почваш. Първо един яд денс, да видим, те са нали млади, те обичат денса. След това един хубав кичек. След това един бус, по двойки да ги видим какво ще направят. И накрая ти ще избереш. Давай да излизат двойките, почвайте.
Първо да изгледа, да видя. Давайте, младенци. Хайде на дансинга, всички дойди. Браво на първия звяр. Хайде, ставайте. Хайде, ставайте. Хайде, маги. Всички, всички, давай, давай. Хайде. Давайте. Мите, давай. Мелтен. Няма. Мелтен. Искам на дансинга. Мелтен специално. Хайде. Всички дойди. Долу искам. Иричи няма да иде топа, знаете, ще изям аз. Ставайте, не отемче. Айде, Алексо. Няма, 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 ставайте. Няма контузия, не ще се оправите, ставайте. Ставайте. Аз съм нахален, да знаете. Докато не ви дигна, няма да замокна. Сурай, събичай якто. Ето. Няма, няма, можеш, можеш, ставай. Давай. Бържи. Всички на дансинга. Мите, не се оглеждай, Мите. Слизай долу. Хайде, Орманчо. Ти си най-добрата. Ставай, хайде. Ставай, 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 ставай. Хайде, всички го. Маги. Няма молен си, няма който ми се молиш. Утре се молиш на майката, давай, ставай. Хайде! Ставай, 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 ставай! Няма моля! Ставайте всичко! Хайде, Дани! Диджи, почни с едно много яко дюо! Който се обиди, йо! Давай!
Vai estar com ele aonde for. A revelação
за младежите! Битката е много тежка и жестока. Обаче има тук едни по-които откояват, си дават всичко цели, си играят. Другите се прескруват, явно не са вкарали малко така, още не са загрели. Зато и, аз знам. Сега, остават четирима човека. Не трима, четирима. Единият, който става на финала е Курта. Втория, който става е Милтен. И Сенчо, бери останате. И Сенчо е третия. Четвъртата на веда дъщерята. Останалите могат да седнат. Благодаря ви от сърце и от душа, давате всичко цели си. Аз се надявам, че торта трябва да ядете всички заедно. Дори аз не се приядя от нея, но ще видим. Дали ще ми позволите. Че тримата финалисти да останат. Къде останат? Курта? Слабича и яката Курт. Чакай малко. Един нещо, пусти един здрав кучек да е. Един здрав кучек да е, какъв ще бъде финал. Но Курта пък в останалите надигравания беше по-добър. Сега, искам ръкопляскания. Първо за Курта! Я да видим за Милтен! Диджей, нещо битката е много разностойна. Сега, искам един малък финал за двамата само. Давай, Диджей.
аз не мога да реша нищо. Емел! За мен е... Виж тя, Ниска Лобишо, Курта трябва да е на първо място. Не, до сега. Той в останалите надиграни беше най-добър. Не, не се остави за мен. Затова, моля, дай тортата на Курта. Първо място за Курта. Поздравление! Дай тортата. Курт, тази торта трябва да изведе всички младежи. Аз съм не взимал, дори какво пише, як пише едно, какво пише най-добре. За най-добрите младежи на село Мингишево. Заповядай, Кур. Второ място, бутилка бяло вино. За Мелтен. Мога да си изпия там с компанията, знам аз. Заповядай, Кур. Я бе, зяла трето място, двама имаше. Издете и Свенче, я да им сега, да решиме битката. Я да ви. Сега, за трето място да го пляскаме. Първо за Есенчо. Я да видим за... Как пишем? За Марая! Дай пак един малък финал. И за теб. Няма как. Давай, Диджей, ти си. Синчо. За Марая. Или май си Марая Маделяна ми се струва. Трето място за Марая. Честито, браво. И Синчо, ще имаме за тебе една награда за Уисито. Дайди. Следо. Един шоколад, едно, за четвърто място. Браво! Браво, браво, браво! Големи таланти, Мингишо, ева! Сега. Thank you.
Thank you.
mama on the like, yeah, the rodeo. You ain't never heard a sound like this before. Cause I ain't never pushed down like this. Soon as I come through the door, she keeps pulling on my zipper. It's like it's a race, so could you undress quicker? Isn't it ironic how I'm about to get his blessing? Don't. Thank you.
обаче остават на финала. Батро, фата е деса, бе. Батро. Ти си на финала. С бившия шампион на тебе. Дичвито. Е, бич, не деса, бе. Ставай, ти си на финала. Ставай, ставай. Тримата на финала. Сега искам да им пуснеш на Майкъл Джексън нещо. Я. Не, те са най-добри в тази сфера. Усещам ги. Ама малко така, дай си разстояние, да могат да хвърлят един цел да се останат от така зима. Дай си. Show us your fire, angel, I saw me fishing out.
Oh,
Oh,
Shout your number.